Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Няма особен интерес, поне до момента, за закупуването на естествени коледни дръвчета от разсадниците на Държавно горско стопанство Петрич, които са три в общината. Наличност на зелени дръвчета има, потвърди директорът на стопанството Янко Илчев. Всяко физическо или юридическо лице може да подаде молба до ръководството на горското, за да откъсне иглолистно дръвче за предстоящите празници. След тази молба се издават необходимите документи за отсичане и превоз, обясни Янко Илчев. До момента нямаме все още подадени заявления за коледни елхи. Може би обстановката в България е причината за това нещо. Миналата година от Държавно горско стопанство Петрич са продадени общо 16 коледни елхи. Това е малък брой коледни елхички. За момента имаме готовност. В разсадник Иваник имаме около 160 коледни дръвчета, които са на цена около 12 лева. Средната височина около 2 метра, така че ако някой има интерес, може да си закупи от нас коледно дръвче. В ход е процедурата за провеждането и участието в търгове за обекти в Беласица и Огражден. Интерес трайно има и тази година от страна на дърводобивните фирми. Една част от обектите, предвидени за 2021 година, са предназначени именно за местните такива фирми. Вече сме готови с необходимата документация. Търговете ще се проведат на 2 и на 3 декември, следващата седмица, така че интерес от фирмите също има. 16 са общия брой на обектите, от които 9 от тях са за местни търговци, по член 38. Интерес имаме от фирмите и се надявам да бъдат спечелени и горе-долу да си дадем едно добро начало за следващата година, 2021. За периода, в който управлявате горското стопанство в Петрич, отчитате ли успеваемост по отношение на проверките за незаконен добив на дървесина? Да, отчитаме. Доста усърдно работим в това отношение и за окачествяване на дървесината, и за незаконна дървесина от горските територии. Задържаме почти всеки ден на каруци с незаконно добити дърва. Да, има много често. Трудно е и в тая обстановка, за която следиме да не се струпват толкова хора, но мисля, че успяваме за момента. Държавно горско стопанство Петрич покрива изключително голяма територия горска площ в планините Беласица и Огражден. Ръководството и лесничеите проверяват всеки подаден сигнал за незаконен добив на дървесина. Инициират и внезапни проверки след наблюдения. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.